Първата в Европа изложбена галерия за корейски технологии отвори врати в София. В нея са представени иновативни продукти в сферата на високите технологии, разработени в Южна Корея. Галерията ще работи за активизиране на бизнес сътрудничеството между корейските и българските фирми. Технологични чудеса очакват посетителите на галерията. Продуктите са разделени в няколко категории – системи за сигурност, промишлено и медицинско оборудване, електроника, строителна техника, стоки за потребителя. Галерията се открива със съдействието на Международната асоциация на корейските предприемачи, обединени на 23 000 малки и средни предприятия от високотехнологичния бранш. Целта на галерията е да представи фирми, които проявяват интерес да търгуват и инвестират у нас. Когато корейските компании ме питат защо България, аз им казвам, че България има много важно местоположение. Тя е мост между Близкия изток и Европа. Също България е член на Европейския съюз и е много конкурентно способна по отношение на пазар на труда, данъци и всичко. Така че аз виждам възможност България да се превърне в производствен център на корейските фирми, които искат да стъпят на европейския пазар. От българска страна интересът към корейското ноу-хау също е много голям. Търсенето на български университети, учебни заведения и камари, в това число и Софийска камара, показва, че от корейска страна има сериозни намерения. Сред най-впечатляващите продукти е миниатюрна безжична мишка, изключително удобна при презентации или работа с лаптоп. Тежи едва 13 грама, работи от разстояние 10 метра, батерията и издържа 90 минути в активен режим. Строителната техника е представена от революционна машина за боядисване, при което върху повърхностите се получават разнообразни релефни покрития. Удобство за семействата с деца и домашни любимци предоставя ултравиолетов стерилизатор, който почиства идеално повърхностите в дома и убива всички бактерии.